Какво правиш, Мичи? Аз съм. Тя ми звънна преди малко, обаче аз нямам обхват, изобщо не се чува, сега звъня от другия телефон. Ще се чуем по скайп по-късно. Защото нямам обхват. Тук се нямаш си представа каква зимна приказка е. Вече 24 часа вали сняг нон-стоп, ма на парцали едри. Знаеш ли какво става дума? Невероятно красиво е. Аз съм на 30 градуса, вече знаеш каква жега е. Тук печката бумти яко. Ще ходя, сигурно ще го варят утре. Ще ходя. Да. Ма ще дойде, естествено, че ще дойде, как няма да дойде. Ще ти пратя снимки да видиш каква зимна идилия е. Няма, ама грам вятър няма. И